И здравейте, всички от VBOX 7, аз съм Minecraft долу на Орал и днес снимам моя 22 епизод на Need for Speed Underground. Това клип отново е за BG Creatures, моя нов тим. BG Creatures. И да, скоро влязах, 1-2 дни вече съм там. Направил съм един клип за BG Creatures, това е втория ми. Той пак е на Need for Speed Underground. И мисля да започвам на кетча, но не знам, на кетча 2012 година. Новия кетч, не знам. Търся още игри такива с коли. Ще видим. И започваме да се гонкаме с този пичага. С някакъв голф и да. Имаше добри коментари в предния клип. Хареса ми. Надявам се да ви харесват моите епизоди, да ги гледате с удоволствие и така нататък. И сега го повеждам с... не знам колко, обаче ми идва доста тяга тук. И той ще ме настигне, като гледам как карам. Миналия път как ще карам с друга кола, но реших пак да карам с тази. Радваме да карам с нея. Айде, боснат съм. И да. И да го започваме. Другия епизод е възможно да карам с Mazda RX-8. Кажете. Да, така ще бъде. Уау, този завой ми даде малко... той е трудно да го взема. Въртя се в кръг, май. Да се... Уоу. Не можах да взема завоя. Епизода няма да е много голям, най-много 6 минути. Тъй като нямам много време, пък трябва да снимам на друго и трябва да обработвам. Пък не се занимавам само с геймплей и така нататък. Обещавам, че през събота неделя, през уикенда епизодите ще бъдат по-големички и повечко на брой, понякога са по-малко. Пак по-нормалните 6-7 минути. Ма това аутрън нещо много време. Като гледам така ще направим още един-два аутра на макс. Като гледам така той не свършва. С това искам да почна на още някоя игра, ще видим. Си харесам някоя... Уоу! Прецаках се много гадно. Айде да го биеме, защото се изнервих. Давай, ще го биеме, бе. Това скоро няма стане. Взема да стига да се блъскам като луц. Айде, ако трябва само един аутра ще направя, обаче ще карам като хората. И да, така мисля да направя, да карам по-бавно и да не се силя толкова на завоите, но поне да не рискувам да се блъскам. Много тъпи завои са направени, много мадразни пътя. В смисъл завоите... самия град нищо не ми харесва. Айде да го бием вече и това да е. Това няма да стане обаче. Това аутрън ще стане цял епизод, чувствам. Което е много тъпо и скучно. И най-накрая привърши този аутрън. Ще направя един бърз. Тъй като мисля да свършвам епизода, казах ви, че няма много време. Започваме.
Ето, че ме прецака това пич. Няма да е много бърз, чувствам го. Но ако трябва, просто ще... От той идва към мене. Просто ще таковам, ще оставя да ме победи. Без това го е направил почти. Напредвам. Вече не напредвам. Но губя с почти 500 метра някъде. Тия пътчета ма дразнят мега много. И дано ме бие, защото се дразня. И гледате как ми лаги и не мога да я удържа колата в този лаг. Ето го, ето го. И да, отново ми трябва стрелка. И го оставам да ме би и ще приключвам епизода. Съжалявам за този фейл над край. Просто епизод става много дълъг, иначе мога да го настигна. И добре, това беше от мен Minecraft Dawn of War. От малко къс епизод, съжалявам за което. Да не ви е харесал, просто за да продължа поредицата. И чао до следващия клип.